Скъпи съотечественици, минути ни делят от 1 януари. Новото начало, което тази година повече от всякога очакваме. България и светът изпращат една трудна и разломна година. Преживяваме пандемия, в която загубихме скъпи хора. Преминахме мъчителна адаптация към нов начин на живот, на работа, учене и общуване. Първата ми мисъл днес е към българите, които посрещат празника самотни и в недоимък, опечалени и обезверени. Към хилядите лекари, сестри и санитари, които понесаха тежестта на сполетялото ни бедствие. Към дежурните от всички служби в новогодишната нощ. В дни на кризи и изпитания, всеки от нас може да усети радостта от доброто, сторено на ближния. Такива периоди сполетяват всеки от нас и е важно силните да подкрепят пострадалите с разбиране и грижа, с внимание и жест, с материална и човешка съпричастност. През 2020 животът напомни на всички нас колко струват свободата, солидарността и човешкината. България и светът мъчително преосмислят заблудите от епохата на егоизма. Но 2020 бе и годината на българското събуждане. Хиляди заявиха волята си да сложат край на лъжата, беззаконието и корупцията. Братството на почтенните хора се роди на площадите. Бърка онзи, който мисли, че той е угаснал. Героите на гражданската доблест са непримиримите хора, които месеци не спират да отстояват свободата и закона по площадите. Храбрите българи, които в малките градове не се оплашиха да излязат срещу местните дерибели. Студентите, които заявиха, че България трябва да бъде европейска демокрация. Онези достойни българи в институциите, в съда и в медиите, които въпреки натиска останаха верни на принципите и истината. Антимафиотският консенсус обединява милиони честни българи у нас и зад граница. А не справянето с пандемията, разорението на малкия бизнес, бедността и ширещото се безправие само потвърдиха неотложната нужда от радикална промяна. През 2021 година два пъти ще отидем на избори. Организацията им трябва да гарантира здравето и правото на глас на всеки българин. Недопустими са каквито и да било оправдания за отлагане на машинното и дистанционното гласуване. Обществото ни вече се организира срещу фалшификациите на вота. Имаме нужда от лидерство. Лидерство, което не само да изведе страната от дълбоката здравна, икономическа и социална криза и от пандемията на страха, но и да започне демонтажа на порочния управленски модел. Да укрепи държавността и законността. Да пресече кражбите. Да издигне образованието, здравеопазването, науката и културата в истински приоритет, а човека в основна ценност. Да поеме смело към утрешния ден, към европейското ни бъдеще, към модернизация и ускорен растеж на икономиката и доходите. Да възвърне авторитета на държавата. Да защити красивата ни природа. Да утвърди почтеността, знанието и компетентността в управлението на България. В куража, волята и дружните ни усилия е ключът към успеха. Народът ни е надживял много изпитания. Държавата ни неведнъж е възкръсвала за нов живот. Оставили сме ярка диря в културата, науката и спорта. Неведнъж сме изумявали света с даруванията си. Вярвам, че предстои да разгърнем съзидателната енергия, която нашият талантлив народ носи в гените и характера си. Здраве и благословена година на всеки от вас, скъпи сънародници! Пожелавам ви година, в която да имаме дързостта, вдъхновението и решимостта да сбъднем онази промяна, за която копнеят сърцата на милиони българи. Сега е времето да ни е честита новата 2021 година.